Аз предлагам да кажем на госта ни честит празник и добре дошъл в предаването ни. Да. Празник е на вас, добре заварил тогава. Сега да почнем от там, господин професоре. Сам вие сте част от тая 135 годишна история и то е една немалка част. Кога започна твоята работа в НПМ? Ами така е. Аз не се смятам за възрастен, ама като си помисля, половината от историята на Природонаучният музей поне е свързана с мен. Защото аз започнах работа там през 1977 година. Тогава аз от Зоологическия институт, където една година работих, изкарах казармата и се прехвърлих в Националния природонаучен музей с благословията на тогавашния директор академик Иван Костов и на старши научният сътрудник, тогава имаше такава титла и длъжност, Иван Николов, който беше палеонтологът преди мен там. Добре, обаче директора Костов беше минералог. Така е. Как успяхте вие, зоолозите, да пробиете? Минералозите все пак уважават палеонтологията, а пък аз отивах не само като зоолог, а и като палеонтолог. И мога да кажа само хубави неща за тях двамата. Разбира се. Мир на праха им, но академик Костов беше изключителна личност, председател на Международната асоциация по минералогия, а Иван Николов беше човекът, който много ме е вдъхновявал още от времето на моето юношество. До тук няма какво лошо да се каже. Да, добре, всъщност, чакай сега малко. Млад... Чакай, аз пък искам да попитам нещо, защото не ми е ясно. Хем минералог, хем палеонтолог. Ами добре, какво е всъщност това? Палеонтологията и има ли почва у нас? Минералог никога не съм бил, аз съм си зоолог и палеонтолог. Така, зоолог, да. Палеонтологията има почва у нас, по-скоро под почвата се намират всичките тези неща, които ние търсим и намираме. Палеонтологията е всъщност науката за древния свят. Животни и растения, които са живяли преди стотици хиляди, милиони и десетки милиони, че и повече от това години. Наистина, палеонтологията разкрива един древен свят като една приказка. Защото някога са бродели такива животни, каквито и в приказките човек трудно може да си представи. Трудно може да си въобразиме едни подобни гиганти, например, като динозаврите. И то про нашите земи. Защото до сега бяхме чували че би ходили някъде по друго, по чужбинско. За нас, тук за България, много не се чуваше. Да, дълго време се считаше, че у нас няма как да бъдат откривани динозаври, защото сме били някога под морето, по тяхно време. Но се оказа, че това съвсем не е така. Всъщност първите динозаври са били открити, без дори още да знаем това, през 80-те години, при една експедиция именно на Националния природонаучен музей. Тогава първите кости, които бяха донесени в музея, това, което аз видях от тях и успях да определя, бяха кости на мозазаври, древни влечуги, гигантски хищни морски влечуги, които обаче не са динозаври. Оказа се обаче, че между тези кости е имало и динозаври, които бяха описани много по-късно. Преди няколко, мога да кажа, години, пак наша експедиция и наши хора откриха край Трън едно местенце, където в момента наши експедиции работят всяка година, където бяха открити не само динозаври, но цяла една фауна от края на кредата с костенурки, с крокодили, а също и с растителни останки. Всъщност това е едно кътче, което може да разкаже много за много древната история на Балканския полуостров. Има един младеж, който си подготвя сега дисертацията да я представи пред уважаемия научен съвет и като го направи, ние ще го поканим тук. Този младеж е естествено мой ученик. Да. Както може да се досетиш. Аз това исках да насоча разговора там. Ти от кого си се учил и как се развиват
сега младите, които ти обучаваш? Моят вдъхновител беше Николай Боев. Ерудит, зоолог, основоположник на съвременната природозащита, можем да кажем. Още като ученик аз ходех при него да се зареждам. Имахме дълги разговори. Никакъв кръжочник. Ходех при него, чуках му на вратата в Комисията по защита на природата, както се наричаше тогава. Сега това е част от ИБИ, от Института по биоразнообразие. И седяхме дълги часове. Той имаше една библиотека, която почваше от земята до тавана. От него много неща съм научил, много таинства, много въображение хвърляхме тогава във всичките тези неща. А човекът, който ме впечатли силно също като юноша още, беше Иван Николов, за който споменах. Спомням се, че бях с баща ми на кино, а тогава имаше прегледи, ако си спомняте. Изведнъж на прегледа виждам един човек с една тимирязевска брадичка, с блеснали очи, който възстановява едно огромно същество. Диматерият, който в момента е в палеонтологическият музей на университета. Казвам, татко, този човек познаваш ли го? Баща ми беше професор в университета по право обаче. Той казва, как да не го познавам. И не си ме запознал още с него. Така, той ме запозна. Аз ходех при него. След това Иван Николов започна работа в Националния природонаучен музей, когато е станал национален. Няколко години преди аз да отида там. Така че той ме посрещна. Трябваше да бъде ръководителят на моята дисертация, но, уви, съдбата беше решила друго, той си отида без време. Така че аз продължих сам. Но старта, който ти е даден от тия... Сега аз поставям този въпрос, защото ние, ровейки кукалаци от преди няколко стотин хиляди, даже милиони години, е хубаво да споменем хората, които в обозримото историческо минало са били част от тая нашата зоологическа и част от нея и палеонтологичната, палеозоологията. Имаме с отбелязването на 135-та годишнина на Националния природонаучен музей при Българската академия на науките и си говорим с професор Николай Спасов, бивш директор на музея Майка, но основател, вдъхновител и работник в палеонтологичния музей Димитър Ковачев в Асеновград. Ето тук му е мястото аз да попитам защо Асеновград и кой е този Димитър Ковачев. Не гледай мене, виж професора, той да отговори. Да, много хора ме питат защо пък в Асеновград. Ще ви разкажа историята от самото начало. Иван Николов беше починал, Бог да го прости. Трябваше заедно да ходим в Дорково, където бяха намерили, както той ми каза, кости на изкопаеми животни. Така се случи, че тръгнах сам. И всъщност през 1984 година бях се върнал от Мозамбикската експедиция, бях минал през Парижкия музей, където ми е пъпа хвърлен, както много кости може да се каже, да. И срещнах тогава там Ербер Тома, известен френски палеонтолог, и му казвам, виж какво, има ново находище, много богато в България, искаш ли да го разработим заедно? Той вика, ти сериозно ли? А аз исках да купя, така да се каже, техният начин на работа, френската школа. И той дойде. И 1984 година тръгваме за там, но някой ми беше казал, че в Асеновград, в гимназията, един местен учител е направил много интересна палеонтологическа експозиция. Иди да я видиш непременно. И викам, хайде да отидем да я видим. Така се запознах с Ковачев, той отвори залата и ние бяхме наистина впечатлени. Това беше уникална палеонтологическа колекция и тогава аз си казах, когато Ковачев се пенсионира, а това нямаше да е след много време, тази колекция ще отиде в кашони, малко в мазето и след това неизвестно къде. Трябва да я спасим, тя е нещо, което е важно за науката и трябва да бъде изучена. Успях да го убеда след известно време, че можем да направим филиал в Асеновград, защото той си от Асеновград човека, и това да бъде филиал на нашия музей, а той да стане първият уредник на този музей. Тогава отидох при академик Иван Костов, за който стана дума,
моят директор, и му изложих цялата идея. Той ми каза: Николай, много интересна идея, трябва да отидеш непременно при академик Благовест Сендов. Той е от Асеновград. Той беше тъкмо станал председател на Българската академия на науките. Сендов ме познаваше, защото аз бях най-младият тогава представител на биологичната наука в неговия Сендовият буквар, така както го наричахме. Този експеримент, който се оказа уникален. Между другото, аз бях най-младият автор. Всички там бяха професори и доктори вече по това време. Чукам му на вратата на председател на БАН. Той отваря, т.е. секретарката отваря, влизам аз. Той имаше този маниер. Каза ми: можеш ли за 5 минути да ми изложиш това, за което си дошъл? Изглежда, че съм успял. Той ми каза: виж какво, идеята е много интересна. Ти пишеш писмата, аз ги подписвам. Това са писмата до общината в Асеновград. И така, 90-та година направихме с тристранен договор филиал на Националния природонаучен музей, палеонтологически филиал в Асеновград. И то в Асеновград. Който и до сега. Всъщност тогава започна работата, защото тогава започнахме експозицията. 99-та година открихме двата етажа на експозицията. Поетапно. Първо единия, после втория, 99-та. Направихме с професор Цанков, геолог, направихме един малък международен симпозиум, за да отбележим този момент. И след това аз организирах малък екип и започнах изучаването на тази уникална колекция. Докарахме тонове седименти от палеонтологичните находища, където беше работил Ковачев, и двама консерватори започнаха там да работят, да увеличават колекцията, която в момента е около 30 000 единици. Позволете ми, професора, да ви върна в този период между 90-та и 99-та година, още в така ситуирането на музея, защото има хора, които би трябвало да споменете, авторите на диорамите, Велизар, който е така основата на много от нещата. Така е. Първо, Заричинов, който беше първият художник, т.е. той беше художникът, който... Сашо Заричинов, лека му пръст, който така изработи витрините. Под контрола на Стойчо Бресковски, който беше палеонтолог в Националния природонаучен музей. Велизар Симеоновски, с гордост мога да кажа, той е мой ученик. Днес работи в Чикаго и е един от водещите в света художници и реставратори на древния свят. Той направи диорамата и направи някои от оригиналните рисунки. Всъщност всичките оригинални рисунки там за него е. Ама това е много впечатляваща компания, ама професор Спасов, аз пак ще ви върна към Ковачев. Защото казахте, нали, той открил, той разкрил това находище, това съкровище. Мен пък ми е много интересно, така по лаишки ще попитам, как са ги изкопали, на каква дълбочина, къде, на каква дълбочина, или в пещери, или къде се намират тези кокали, как ги намерил този човек? Той цял живот е мечтал да бъде палеонтолог и изследва литературата, намира местата, например, много от тези, които Иван Николов е работил преди това, и със своите ученици от гимназията, най-добрите си ученици, експлоататор. Дълбочината няма никакво значение, защото не, смисъл, всъщност движението на земните пластове, както и ерозията, могат да докарат до това, че определен пласт да излезе на повърхността. Както, например, с късномиоценските пластове, от които са извадени тези кости. Тези наслаги са на 8,5, да речем, милиона години. Но те са в момента на повърхността или почти на повърхността. Така че не дълбочината е важна, окото е важно. Обикновено палеонтологическите находки се намират или случайно, или някой местен ти казва, или ти правиш обходи, проспекции и намираш нещо, ориентираш се по картата, геоложката и разбираш, че там има смисъл да се започне.
Не знам дали сега му е времето да питам аз. Имаме находки, имаме и експонати в Природонаучния музей, Палеонтологичния музей в Асеновград, които така доста разклатиха световната история, специално на хоминидите. Да, това е верно. Ние имаме вече първото българско хоминидно находище. Хоминид, за да кажа за хората, които може да се колебаят какво е това. Това е човешкото семейство. Човекът, човекоподобните маймуни и техните предшественици. Находището Азмака край Чирпан е нашето първо хоминидно находище. Там беше намерен един зъб. Всъщност тази история е свързана с Петър Попдимитров, бивш кмет на Чирпан, който като любител с своя внук събира находки с мечтата да направи палеонтологически музей. Намира и това зъбче. Един ден той ме покани, бях с мой колега също от Парижкия музей, професор Дюрин Жарац, и след като седнахме, си поговорихме така, изпихме по нещо, нали, в България не може веднага да почнеш работа. Той почна да ни показва находките, ние ахкаме и охкаме. И по едно време той ми казва, тук в тази кутийка едно зъбче, казва, моят зет е заболекар и много му прилича на човешко. Аз го поглеждам и така понечвам да скоча, да взема кутийката, после си викам, чакай сега, да показваш чак такава емоция. Да. И по-авторитетно поглеждаме, виждаме, че наистина това е свързано по някакъв начин с хоминидите. Кътник си е. Предкътник, да. Не е цял кътник, но е поне предкътник, да, което се оказа по-ценното в случая. И му казвам, мога ли да взема това зъбче за изследване? По принцип може, ама айде ще говорим друг път за това. Вечерта с Дюни хапваме кебабчета и пием бира в хотела. Викам, Дюни, този предкътник е на хоминид, нали? Той казва, на мен така ми прилича. Викам, що е с 3 корена предкътник? Той казва, не мога да си спомня и аз на австралопитеците как беше. Ама не се занимава. И викам, що? Той никога няма да ти го даде. Викам, как няма да ми го даде? На мен няма начин. Звъна му на Петър Попдимитров по-нататък и му казвам, виж какво, искам пак да дойда да видя всичките тези неща. Но заповядай. Бог да го прости и него. Чакаше ми с белия си костюм, с който е бил кмет на Чирпан. Отидохме от тях. Пак изпихме една кана домашно вино. Той вика, знам за какво си дошъл. Ето, вика, сега да видиш. Но аз се бях подготвил и носех отливки на древни хоминиди, намирани в Гърция и в Турция. Взех зъбчето и го сложих точно на място и двамата стояхме като вцепенени. И ми викам, виж какво, трябва да ми го дадеш да го изследвам, аз ще ти го върна. Нали искаш да правиш музей? Аз ще ти помогна за това. Тогава жена му, която плетеше на канапето, нейният глас се оказва решаващият. Каза, господин Спасов, ние на вас ви вярваме. И така, започна изследването. Да. Значи... Но наистина това години след това публикувахме в международен колектив този зъб като представител на най-късните предчовешки хоминиди на Европа, но това се оказа още по-интересно. Не знам, имаме ли още време сега да го разкажа. Тогава си дадох сметка, че в Гърция край Атина е намерена една долна челюст. В Гърция уви са намерени много неща. Там са ходили най-изтъкнатите на времето палеонтолози, защото Гърция вдъхновявала Запада с културата си. Намерен е уранопитек в Северна Гърция, а в Южна Гърция намерена една долна челюст, наречена грекопитек. И грекопитека имаше неизвестна възраст, неясна възраст, самия той не беше ясно какъв точно хоминид е, но списъкът на видове, публикуван заедно в тази кратка бележка, показва, че е нещо по-късно. Списъкът на видове съвпадаше с видовете, които намирахме в Чирпанско. Аз си казах, нашият зъб вероятно принадлежи към грекопитека и това е наистина най-късния. Тогава говорихме с професора Мадлен Бюме, която е раждана в Пловдив, между другото,
и говори чудесно български. Майка е българска арменка, а тя е професор в Тюбингенския университет. И си казахме, колекцията на фон Фрайберг, който като той е бил офицер, геолог, окупава немската армия под Атина по време на Втората световна война. Вижда, че излизат кости и ги събира. Прави една кратка бележка, прави един друг палеонтолог прави този списък, за който стана дума, но тази колекция заедно с челюстта изчезва. С Мадлен си казахме, и аз си викам, виж какво тази челюст е някъде при вас, трябва да я намериш. И тя я намери. Един ден ми се обажда с нейния акцент, Николай, аз намерих челюстта и те каня да работим. Имахме вълнуващи моменти, ходихме в Атина, оттам на находището. Тя е чудесен геолог, направи стратиграфията и абсолютната възраст и на черпанското находище, и на това по метода на палеомагнетизма. Оказва се, че и двете са на 7 милиона и 200 хиляди години. Всичко съвпада. Аз направих анализа на зъба и видяхме, че тенденциите са едни и същи, но нещо повече от това. Освен, че този зъб трябваше да бъде грекопитек, се оказа, че и този зъб и челюстта имат белези, които са присъщи само на хоминините, т.е. човека и неговите преки предшественици. Една стъпка по-високо от хоминидите. Голяма стъпка обаче. Да. Голяма стъпка. Тя върви към изправените същества вече. И 2017 година публикувахме две публикации. Едната за природната обстановка на тия находища, другата за това, че грекопитекът, в който включвахме и нашият зъб, би трябвало да бъде първият потенциален хоминин, първият предчовек. Тук би трябвало някой да възкликне, имаме новина, или тя вече отдавна е известна. Новината е известна в научните среди. Да, обаче щях да попитам, добре, ние само с това зъбче ли останахме? Безкрайно интересна тема. Това е добър въпрос. Мислех да го скрия, но няма как. Не може. В нашето предаване всичко е открито. Не може. Тази природна обстановка, която ние разкриваме, е природната обстановка, в която са живяли мастодонти, т.е. хоботни животни, антилопи, жирафи, носорози, хиени, три пръсти коне даже. Три пръсти коне. Тоест, тази обстановка прилича на африканската савана, а съвсем не на днешната природа на Балканите и на Европа. Защо така? Защото по това време климатът е бил друг и всъщност първата разкрила се савана, която е майка на тези същества, е тук, между Балканите и Иран и Афганистан. По-късно, това е вече друго изследване, което с Мадлен направихме, започва тяхното слизане на юг, когато арабската пустиня започва силно да влияе, тя още не е успяла да се развие, има изтласкване на тази фауна на юг, а няма връщане обратно до около 3 милиона години. Преди 5 милиона години арабската пустиня става бариера, тогава африканската савана се развива самостоятелно, а след 3 милиона години започва нов обмен на фауни. Но аз исках да кажа друго, че в тази природна обстановка от преди 7 милиона години, заедно с тези, да ги наречем, африкански животни, които всъщност са наши, намерихме още една кост в същото находище, където намерихме. От ловец на тия животни. От ловец на тия животни. Така, видя ли, колега? Така е. Не можем, винаги стигаме до ловците. След зъбът намерихме една бедрена кост. От кълка. Така. От точно този крак, който ме болеше дълго време. Да. И днес мога да кажа, че изследването е завършено.
То е изключително интересно. Не мога да кажа всичко, защото не е публикувано, но както изглежда... Имаме две премиери. Една песен и една научна информация, колега, което второто е по-важно. Безкрайно интересно и за това пожертвахме музиката на нашето предаване в интерес на научните постижения. Обаче това наистина е много интересно. Имате ли така вече възстановка на физиката на този наш прадядо? Почти сме готови с възстановка. Корав тип ли е бил ловеца? Това е била жена. И я нарекохме Дива. Тя. Милата. Дива не е било по-висока от метър и пет. Ох, Надя. Но мъжкият сигурно е бил корав и е бил сигурно доста по-здрав, както при австралопитеците има много силен полов диморфизъм. Но така или иначе това същество изглежда от белезите, които сме намерили, казвам изглежда, до тук свършвам, е можело да се движи на два крака. Тоест вече е ректус. Вече е ректус, каквото и да значи. Да, изправен човек. Имаме ли очаквания за нови бъдещи така допълнителни находки? Разбира се, че имаме. Дори аз съм замислил грандиозен план. Работим го с Дейвид Бигън, който е професор в Торонто. Всъщност той е Давид Бегун. Да, по корените си. Искаме да започнем едновременно работа в Македония, както сега наричаме Северна Македония, не знам защо, но да не зачекваме този въпрос. Да. И България, а дори ако можем Гърция и Турция, почти Балканска федерация стана. Аз всъщност започнах работа преди няколко години в Македония, защото единственият палеонтолог на Македония, Биляна Гаревска, е моя ученичка, естествено, на кого друг. И започнахме съвместна работа техния музей и наша в едно уникално находище. Преди години ние направихме първата монография за изкопаемите животни на Македония и тогава установих, че находището, което сега работим, би трябвало да има същата възраст. Би трябвало да има същата възраст като Азмак. Сега аз така си мисля, докато те слушам, че професор Овчаров е много популярен във връзка с онзи туризъм, който се развива на базата на изкопаемите светилища и прочие. Има ли потенциал България да бъде място за палеотуризъм? Да, безспорно е така, но имаме и известни колебания. Защо? Защото в България, както в доста страни, има браконьери, както си има браконьери при ловците, браконьери на фусили. Да, и археологическите артефакти, и те заминават в неизвестни посоки. Така че не винаги е добре да се разкрива съвсем точно мястото, въпреки че Азмака се знае. Ти си прав, че всъщност трябва да имаш много професионални знания, за да можеш да извлечеш тези кости, да ги консервираш, защото ти можеш да ги видиш, но консервацията им е сложна работа. Тя може да се прави от няколко човека. Те са едни такива крехки след тия милиони години. Те се разпадат просто на прах. Добре, понеже гледам, Асен ми насочва вниманието към едни стрелки, които се гонят като в оная песен. Музея, да се върнем обратно на палеонтологичен музей Димитър Ковачев в Асеновград. Ролята му така в тая връзка за палеонтологичния. Уважаеми слушатели, ако ви мързи да ходите утре, понеже е дъждовно на последния излет на Яребици, вместо в Пазарджишко и в Пловдивско и в Старозагорско, отидете в Асеновград, вижте ги тия там. Те са впечатляващи кокаляци. На първия етаж какво има? Едни възстановки. На първият етаж, освен всичко останало, имаме точно копия на динотерия, който е намерен от Димитър Ковачев и изваден от Иван Николов и експедиция, водена от професор Васил Цанков от университета. Но бих казал, без да си правя на себе си реклама, но на музея, че експозицията на музея е уникална, изключителна. Там има неща, някои от които могат да бъдат видени само там, или има още един-два такива образеца в света. Да. В тази връзка, ако някой някога някъде намери нещо, което му прилича на еди какво си,
към кого да се обърне и как се обогатяват и дали се обогатяват. Нека да го носи или в Националния природонаучен музей, или на булевард Цар Освободител номер 1, или в нашия филиал в Асеновград. Или пък на нас да ни се обади, а пък ние веднага ще се обадим на професор Спасов, за да му кажем, че има неща. Защото другия петък се пада неговия имен ден. Така, остави почерпките на мира. Аз обичам да черпя. Остави почерпките на мира, да благодарим на професора за това, че се отзова на нашата покана и че беше наш гост. Да благодарим и на Нина Божидарова, на Антонина Тодорова и на Марина Димова, разбира се, за звукорежисьорския пулт. Да, а ние какво, колега? Ние какво? Ние трябва да се стягаме вече за следващото предаване и за следващия велик празник Никулден. Уважаеми слушатели, от нас на слука, на здраве, много ви здраве и до другия петък. Да, Никулден, празника на рибарите. Уважаеми приятели, вие сте с предаването Рибар съм и ловецен по програма Христо Ботев на Българското национално радио. Продължава